последния ден от месец февруари. Здравейте от студиото на БНТ в Русе. Започват минутите за култура, в които отново ще ви покажем най-значимото, случващо се в артистичните пространства на региона. Разград, Русе и Плевен са локациите тази вечер. За начало на срещата ни, вижте акценти от съдържанието на предаването Линия култура. Премиера на Преспанските камбани в Драматичен театър Антон Страшимиров. Директорът на Театрално-музикалния център в Разград Таня Карбова за предизвикателствата пред Културния институт. Впечатляваща постановка на Тоска в Русенската опера. Художниците Красимир Дечев и Пламен Борисов откриха първата си съвместна живописна изложба. Музей Плевенска епопея отбелязва 120-та годишнина от освещаването на храма Рождество Христово в град Шипка. Преспанските камбани е името на най-новата пиеса, която Разградският драматичен театър ще играе утре вечер. Сценичната адаптация по романа на Димитър Талев е дело на режисьора Бойко Илиев, който вече постави на същата сцена и Железният светилник. Вижте част от атмосферата на една от последните репетиции. Режисьорът Бойко Илиев сподели, че се е опитал да концентрира цялата фабула от романа на Димитър Талев в основните герои, за да разкаже чрез тях за прехода между българското възраждане и желанието за свобода, стигащо до себеотрицание. Но както знаем, Македония остава от османско иго тогава. И до сега, както знаем, проблема си стои. Десетилетия минават, столетия минават, ние стоиме като една, в една рана, която се разбужда от време на време, която гнои понякога, която понякога леко заздравява, но продължава да бъде рана. Авторът разказва, че по никакъв начин не се е опитвал да съчинява за героите свои реплики, а е следвал максимално литературният първоисточник. Изключително съм ревностен спрямо езика на Димитър Талев и сме го спазили 100%. Не сме си позволили никакви волности. Според Бойко Илиев, самия Димитър Талев се е припознал в ролята на учителя Райко Вардарски. Пристигнал в Преспа от Анадола след 4 годишно заточение, той се опитва да спечели сърцата на хората и жаждата им за свобода и достоен живот. Сложен персонаж, защото в него са преплетени много емоционални кризи. Той е бил измъчван дълги години. Според мен той си е изпреварил времето, защото иска нещата да се случат много бързо. Той е поддръжник на Левски, иска да бъде като него, като апостола. Както в живота, така и в разказаната история, никога и нищо не се развива както очакваме. Райко Вардарски се влюбва в жената на най-добрия си приятел – Ния. Ния е много крехък човек, много деликатен човек, който изключително много обича своя мъж и се е стремила доста време, дълго време, за да го получи. Получила го е, но сега се появява един нов герой в Преспа, и тя се влюбва в неговата душа. Никога няма да остави мъжа си. Като противовес на страстите между Ния и Райко се явява образът на Султана, пазителка на домашното огнище и семейството. За мен Султана е много умна жена и от този ум тя вижда грешките, които другите в бъдеще биха направили. Не само децата й, съпруга й. И тя всъщност властна е, защото иска да ги предупреди, да ги узъпти. Следващите представления на Преспанските камбани по Димитър Талев ще са на 23 март и 5 април в нов театър НДК в столицата. На добър час на новата театрална постановка на Разградския театър, а повече за репертуарната му политика за напред ще научим от директора на Театрално-музикалния център в Разград Таня Карбова. Благодаря ви, че приехте поканата ми, госпожо Карбова. Но нека преди всичко да обясним на нашите зрители, що за културен институт е Театрално-музикалния център в Разград. Да, бих казала, че това е може би най-сложният културен институт държавен в страната. Поради факта, че
съдържа в себе си три отделни културни института, събрани в едно, според мен, до някъде и механично, а все пак събира ги само това, че са сценични изкуства. Това е драматичният театър Антон Страшимиров, така наречената сцена на Зъм Хикмет, която е една формация, тръгнала от самодеен състав за турскоговорящото население, с музика, с танци, и постепенно се е превърнала само в музикално-танцова формация с певици, музиканти и танцьори. И филхармония Димитър Ненов, която в последствие бива вкарана също в този театрално-музикален център, образуван в 2014 година с министерско постановление. А пред какви предизвикателства ви изправя точно това наистина изглеждащо механично обединение на тези три културни института? Е, много са предизвикателствата наистина, защото всяко едно от тези три звена изисква отделен художествен ръководител. Това е невъзможно, не е по силите на един човек да ръководи три отделни културни института, но те трябва да работят в екип, ако трябва да бъдат заедно и да зависят от един бюджет, да зависят от една и съща субсидия държавна. А то е така, вие реално то е така и реално съществувате. Субсидията е била определена само за драматичния театър и на Зъм Хикмет, и в последствие, когато към тази формация се присъединява и филхармония Димитър Ненов, субсидията остава същата, тя не се променя. Но разходите се увеличават. Разходите се увеличават, естествено. Симфоничната музика е по-елитарно изкуство. То не може да съществува на принципа на делегираните бюджети, които зависят от прихода от билети. Тоест, на пазарен принцип, трябва да се поддържа с една по-различна субсидия. Да. Това са най-вече предизвикателствата. Да, исках да дадем някакъв конкретен пример. Можете ли всъщност каква субсидия получавате срещу продаден билет за вашата дейност? Да, субсидията, когато се образува театрално-музикален център Разград, едновременно с театрално-музикален център Кърджали. Това са двата аналогични института, държавни. И тогава, в 2014 година, са направени с една и съща субсидия, но тогава принципът е бил за всеки продаден билет. Впоследствие се променя методиката и става за всеки лев приход от билети. Субсидията е 4,50 лева. На този принцип работим и сега. И до сега. И до сега. Само че имаме Шуменска симфониета, например, отделен културен институт, само за симфонична музика, на 40 км от Разград, който има субсидия от 8 лева или 8,50. Почти двойно. Мисля, почти двойно. Тоест, аналогични институти, като симфоничния оркестър, имат двойно по-висока субсидия, но те са отделни културни институти. Но вие, понеже сте театрално-музикален център, ще получавате по 4,50. Да. А каква е позицията на Министерството на културата? Предполагам, че е запознато с този казус. Поради честите смени на ръководството, както знаете, това е било направено в 2014 година. И аз съм от една година ръководител на този държавен институт. Зарових се в документи, зарових се в историята. Благодарение на екипа, с който работя, административния, установихме, че това не е определено с министерско постановление. Разбира се, още от лятото на миналата година имаме така обещанието, че това ще трябва да се поправи. Това ще трябва да се промени. И ако искаме това нещо да съществува, трябва да има друга субсидия. Сега и господин Найден Тодоров, новия министър на културата, се ангажира с това да може този
държавен културен институт да бъде разгледан като нещо отделно, специфично, което да има по-различна субсидия. Защото предполагам, че всичко това се отразява на репертуарната политика и на трите института, чиято шапка сте вие. Разбира се, по този начин започват да си пречат вътре взаимно, защото няма как да стане един общ екип от това. Те са, да, сценични изкуства, но само това е, което ги обединява. Имат специфики и много различия. За да се направи един концерт симфоничен, всеки си учи партитурата в къщи, събират се за две репетиции и концертът е готов. Театралната постановка трябва да се репетира месец и половина, два. Има много по-дълъг период. Има много повече инвестиция в приготвянето на театрален спектакъл. Много повече организация, декори, изработка, костюми. Но театралният спектакъл след това може да пътува по много места и да изкарва инвестицията, която е вложена в приготвянето му. Както реално и се получава, видно от приходите, които постъпват от дейността на театъра, на сцена на Зъм Хикмет и на филхармонията. Да, както и сцена на Зъм Хикмет. Да. Съответно, тяхната публика за турско-говорящото население, тя е вече двойно по-малка от публиката за един спектакъл, който е на разбираем език. На театъра. Тоест, и там проблема е, че няма достатъчно публика, разчита се само на турското население в региона, но те се включват много добре и в театъра, в спектаклите на театъра. Не целият състав, разбира се, там където е необходимо, за да можем да компенсираме това, че фактически работим с 14 души актьори. Това е в Няма театъра, според мен друг театър, доколкото съм разговаряла с колеги от другите театри. Трупите са с по 20-25 човека. Ние не можем да си позволим да назначаваме и да привличаме и млади актьори. Винаги търсим някакви начини или на хонорар да каним само за роля, на участие. И така, това са трудностите. Да, и все пак и избор и на пиеса. Не можем да си... Избора, да. Да си позволите някаква масова пиеса. Самата вие имате наистина изключително интересна професионална творческа биография. Близо 30 години живеете и работите в Италия. Какво ви накара да се върнете в България и още повече да поемете от преди година ръководството на този театрално-музикален център в Разград? Върнах се, за да правя театър. Най-вече като актриса, но както и може и по друг начин. Така се наложи, така се стекоха нещата, че трябваше да поема и ръководството на този театрален институт, който не вървеше добре. И все още плащаме последиците от грешно ръководене на този театрален институт. За съжаление, с един конкурс за избор на директор, няма как да се определи дали това е подходящия човек. В крайна сметка, нещата опират до морала на човека, който поема ръководството. И дали ще злоупотребява или не с този бюджет, който е определен на театъра. Още повече, принесен е толкова сложен механизъм, по който работи театрално-музикалният център в Разград. А иначе самия Разград е един от първите театралните градове в България. Чествахте 100 години с постановката Свекърва. При много голям успех също така се играят Търновската царица, Железният светилник и ще помоля кадри от спектакъла да гледаме и в момента, докато разговаряме. Спектакъла, който беше неотдавна игран в Русе и беше посрещнат с много голям интерес от русенската публика. А с интерес очакваме и Преспанските камбани. Премиерата е утре вечер, както стана ясно. Все хубави български заглавия. Това ли е вашата лична кауза? Повече български автори в репертуара на театъра? Да, докато живях в Италия, аз специализирах културно посредничество. Започнахме с едни така наречени лабораторни по интеркултура по училищата. По предложение на учителки, когато разбраха, че съм българка, ми предложиха да
запознае в 2 часа децата с българската култура. И като ти поставят така задачата, ти се чудиш откъде да започнеш. Но постепенно в екип казаха ме, дай да видим сега, някоя традиция. И така започнахме. Мартеницата, сурвачката, кукера, все типични български традиции. Намерих много добър превод на Йордан Радичков на Ние връбчетата. Прекрасно. На италиански. Той е много трудно преводим автор, но има много добър превод. Подготвих отказ от началото на Ние връбчетата, който децата слушаха на първо на български, отгатваха какво се случва, след това го слушаха и на италиански. И по този начин играеха право хоро. Да. И така в 2 часа бяха много доволни да се раздвижат с хорото. А прави ли ви впечатление, има ли публика за качествена българска драматургия на спектаклите, които вие играете, не само в Разград, и околностите, и София? И така за всичките тия години в Италия аз и водих много български спектакли театрални, най-вече на куклени театри, защото те прескачат по-лесно езиковата бариера. И по този начин видях колко... Започна много да ми липсва театъра, всъщност. Защото там не можеш да правиш театър такъв, за какъвто ние сме подготвени. Театъра винаги отразява твоята култура, а тя е тази, където си израснал, където си ходил на училище, в крайна сметка. Колкото и добре да опознавах и да усвоявах италианската култура, и тя е много различна. Става дума за Северна Италия, на границата с Швейцария. И така, когато личният ми живот се ми позволи да мога да се върна обратно, т.е. дъщеря ми порасна, стана независима и самостоятелна, се върнах, за да правя театър в България. Да. И какви са ви впечатленията? Има ли наистина така публика, и млада публика, и публика за български заглавия? Така попаднах в Разградския театър и една от първите ми роли беше в Търновската царица по драматизация на Бойко Илиев. Чудесна драматизация. И като обикаляме из цялата страна, аз си дадох сметка колко навсякъде хората са зажаднели за българска литература, за българска драматургия и колко повече интерес гледат това и се припознават вътре, защото това е нашата култура, това сме ние. Колкото и да минават годините, това са класически заглавия, които никога не губят актуалност. Те са винаги валидни във всяко едно време. Да разбирам, че ще продължите в тази репертуарна политика да търсите български заглавия. Разбира се, да. Амбицията ни е да направим даже цялата тетралогия на Димитър Талев. Да сме живи и здрави. Да, всъщност какво ви предстои след утрешната премиера на Преславските? След утрешната премиера, разбира се, трябва и да разнообразим. Надявам се да успеем да драматизираме един автор, който живее в Делиурмана, роден и израснал. Казва се Хасан Ефраимов, това е един лекар, който живее и работи в Добрич. Издал е 12-13 книги. Надявам се да успеем да драматизираме негови разкази. Това е моя идея още преди да стана директор. Надявам се и режисьорката Надя Асенова, с която работим много добре. С нея направихме една постановка по английски автор. Ами тогава чудесен повод отново да ни гостувате, когато наближи събитието, да ни разкажете за него. Предполагам, че ще е в рамките на този театрален сезон. Да, и аз се надявам чудесно ангажиментите да позволят това. Предстои ни ново детско представление да направим. Това е нещо, с което виждах как за 5 години... В последните 5 години нямаше детско представление в Разград. Беше абсолютно изоставена детската публика. Да. За 1 година направихме 4 детски представления и върнахме детската публика
в прекрасно. Театъра. Прекрасно. А ние, разбира се, оставихме още теми за разговор, за една следваща среща, защото сега времето ни приключи. За мен беше удоволствие да ни гостувате тук и наистина се надявам да продължим тези наши срещи с вас. Успех и утре вечер на премиерата. Благодаря. А впечатляваща нова постановка на едно от емблематичните произведения на Пучини Тоска представи Държавната опера в Русе. Режисьорският прочит е на Орлин Анастасов. В постановката са използвани специални панели, подредени на различни височини и в различна дълбочина, които според режисьора Орлин Анастасов и сценографката Полина Герасимова създават специален триизмерен ефект в сценичното пространство. Всичко трябва да е една сплав, която да се движи заедно. Реакциите на артистите трябва да са също тясно свързани с това, което се случва отзад. Тук не говорим за 3D мапинг, който, примерно, в нилската сцена в Аида просто тече реката Нил и нищо не се случва. Имаме много динамичен мапинг с препратки към миналото. Използваме този похват, който също става много модерен, предварително да записваме цели видеосцени, които после използваме като материал в самото проектиране на паната. Въпреки модерната трактовка, сценографката Полина Герасимова е успяла да съхрани духът и естетиката на епохата. Всяка една картина представлява елементи от пространството, в което се случва действието, като някои от тях са просто детайли, много красиви детайли, други са неща, които участват в действието. Но общо взето това е модерният елемент в тази сценография. Не сме гонили представяне на определено пространство, а по-скоро усещане и наистина живи картини, които разказват сюжета. Според оперната звезда Цветелина Василева, която се превъплатява в ролята на Тоска, липсата на реален декор по никакъв начин не изменя идеята на автора. Още повече, че в много европейски театри 3D мапинга се използва от години. Неизменно това носи ново послание към хората, а специално като че ли трябва да се фокусират към истинската драма, а и за артистите е по-добре. Вниманието на публиката така да не се отвлича с излишни декори. Любопитен факт е, че тенорът Борис Луков, който изпълнява ролята на Каварадоси, е имал привилегията да учи партията си от клавира на самия Любомир Пипков, който някога е работил с бабата на Борис Луков, също оперна певица. Тук актьорската задача, слава Богу, е доста улеснена, защото тя се състои само и единствено в внимание към партньора, с който си в момента на сцената. Добромир Момеков изпълнява ролята на барон Скарпия за шести път. Изискването на режисьора е всичко да е много по-естествено, да няма прекалено много, ако мога да се израза, няма такава дума, но ще я кажа баронстване, защото той е барон Скарпия. Всичко да е много по-изчистено, много по-обикновено. В следващия спектакъл на Тоска в главните роли публиката ще види русенските певци Владислава Гарвалова и Петър Костов. Първата си съвместна изложба живопис откриха русенските художници Красимир Дечев и Пламен Борисов. Макар и много различни като начин на изразяване, творбите на двамата автори са в пълно съзвучие. Пластическите им търсения се допълват, обединени сякаш в една обща идея и въздействие. Красимир Дечев и Пламен Борисов се откриват един друг неотдавна, участвайки в обща изложба на Дружеството на художниците. Споделяйки сходни естетически търсения, решават заедно да представят в галерийното пространство на Борисова 6 своите нови творби. В неговите картини ми харесва смелите експерименти, смели композиционни решения, цветови решения, фактурни ефекти. Изобщо той е по-асоциативен. Погледнете неговия колорит и неговите архитектурни, това богатство на гами. Това са малко от русенските, не само русенските художници, които по такъв начин могат да пресъздадат красотите на нашия хубав град. И двамата, споделяйки едно и също към живописта любов, казахме, да, ти ме допадаш като усещане. По същия начин и той каза същото и решихме да направим заедно съвместна изложба. Красимир Дечев остава верен на традицията да представя градския пейзаж чрез архитектурни композиции. Чрез средствата на изобразителното изкуство, цвят, линия,
светло-сянка ритъм. Придавам един заряд на пространството, като внасям и определен емоционален елемент. С тази цел на много места съм повишил звучността на цветовете, за да предам средата, която е моята цел, на градската среда, чувството за среда. Подчинявам материалната среда, архитектурните форми на общо композиционно решение и на места дори стопявам конкретните архитектурни елементи. Подчинявам ги преди всичко на общата архитектоника на картината и с такава цел да постигна и някъде и декоративна стилизация. Абстрактна живопис, вдъхновена от красивото поломие, провокира Пламен Борисов да експериментира с различни пасти и фактури, за да се получи богатството на картината. Като погледнете моите картини, някои приятели казват, като погледнеш първият път едно, виждаш едно, поглеждайки я втори път, виждаш съвсем различни неща. Гледаме цветово, с нюанси, с багри, с цветоусещане, да покажем нашата по-сива заобикаляща действителност и по такъв начин да пресъздадем идващата пролет, да покажем, че пролетта настъпва с тая наша изложба. Изложбата на Красимир Дечев и Пламен Борисов може да бъде разгледана в галерията на Борисова 6 в Русе до 9 март. В чест на националния празник 3 март в музея Плевенска епопея днес беше открита изложба, посветена на 120-та годишнина от освещаването на храма Рождество Христово в град Шипка. Той е построен по инициатива на майката на генерал Скобелев в памет на загиналите в Шипченската епопея. Изложбата е гостуваща и е подготвена от Национален парк музей Шипка-Бузлуджа. В изложбата са подредени икони, предмети свързани с ополчението и ценна църковна утвар. Те са изложени на фона на 29 информационни табла, в които снимки, документи и разяснителни текстове разказват безкрайно интересната история на този единствен по вида си български храм, посветен на падналите в руско-турската война за свободата на България. Идеята за построяване на Шипченския храм възниква веднага след войната, и то в сред самите участници в руско-турската война от 1877-78 година. Впоследствие инициативата е подета от по-широк кръг от руското общество и започва нейната реализация. Първият дарител за реализирането на тази идея е руски император Александър II. Той дарява икона, ризница и 1000 рубли. За кратко време е събрана сумата от над 300 000 рубли. Обявен е конкурс, на който се явяват 8 проекта. Първата премия е спечелена от архитект Антони Томишко, който е руски архитект от чешки произход. Изграждането на храма продължава цели 6 години под ръководството на руски архитект Александър Померанцев и непосредствения надзор на архитект Смирнов. Официалното откриване и освещаване на храм-паметник Рождество Христово започва на 15 септември 1902 година. Церемонията трае цели 3 дни и е изключително тържествена. За нея в България пристигат височайши царски особи от Русия, речи държат княз Фердинанд и старозагорският митрополит Методий. Многохилядна българска войска осъществява мащабни възстановки на боевете на Шипка и Шейново. За откриването си храмът получава и много ценни дарове. Двете икони постъпват в храм-паметник през 1901 година. Те са дарение от 36-ти Орловски пехотен полк и 35-ти Брянски пехотен полк. Храм-паметникът има 17 камбани, като най-голямата от тях тежи почти 12 тона. Нейното пренасене на 45 км от Стара Загора до село Шипка продължило цели 7 дни. Камбаната се возила в каруца, теглена от 10 чифта биволи. Камбаните на храма са излети в Русия.
За изработването им артилерийското ведомство на империята отпуснало 31 тона гилзи от снаряди. Изследванията, върху които е стъпила изложбата, са предимно плод на упорития труд на историка Дарина Петкова, бивш главен уредник на Национален парк-музей Шипка Бузлуджа. Така завършва днешната ни среща. Очакваме ви отново следващия вторник по същото време. До тогава.